О, мажоретките не са в настроение. Да, гаджетата им сигурно са ги напуснали. Или са целували други момичета. Слушайте, момичета, остава месец до училище. Но вие сте все още дебели с целулит. Отменихме всичките си срещи. Да, за да ви приведем във форма. О, мъжоретки, много мило от ваша страна да отмените срещите си. Заради нас, хубавите момичета. Ей, момичета, училището скоро ще започне. Да тренираме. Ще тренираме или ще стоим да се гледаме? Момичета, вижте ги, толкова са неблагодарни. Да, въпреки че продължаваме да ги тренираме. Е, когато тръгнат на училище, ще започнат да се държат. Хайде, добре. Достатъчно, да тренираме. Разклатете дупетата, размърдайте сланинките. И целулита. Тегнете корема си, дишайте правилно. Раз, два, едно, две, три, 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 едно, две, три. Момчета, не е ли достатъчно? Давай, Патрик, още малко. Патрик, училището скоро ще започне. Искаш ли да си лузър? Аз не. Момчета, не съм сигурен, че можете да бъдете мачо. Костя, стига! Няма да съм загубенак тази година. Искам да бъда голям спортист. Патрик, давай, още 10 пъти. Момчета, ако дойдат нови момичета в училище, аз ще се срещам с най-готиното момиче. Разбрахте ли? 21! Слушай, Костя! Кой си мислиш, че си? Да, аз съм футболист, така че всички момичета ще си падат по мен. Ти сериозно ли? Сега ще работим за корем. Леле, какви добри момичета! Браво на тези момичета! Не ги бива обаче. Трябва да се регистрира в сайт за запознанство е прекалено вече. Може би и Даяна е търсила там са учениците си. Ти глупак ли си? Никой не търси са учениците си в сайт за запознанство. Вижди, момичетата си пишат с други момчета в сайтовете за запознанство. Осъзнавате ли, че ние излизаме с тях, но те си пишат с други момчета? Те се опитват да намерят някой по-добър. И аз се регистрирах в сайт за запознанства. Какво правиш там? Пиша си с Яна. А Яна знае ли? Не, тя не знае. Там съм с никнейм CatDog. Вижди, какво ти пише? Казва, че ме харесва и иска да се запознае с мен. И аз ще направя така. Ще се пиша като делфин и ще пиша на Даяна. Момчета, вижте какво мога да направя. Бъди внимателен, не ни наранявай. Тихо, баскетболистите идват. Вижди, как се казва този сайт за запознанства? Свободни сърца. Ще се пиша с никнейм Рак и ще пиша на Лейла. Ще видим какво ще отговори. Неудачници, подслушвате ли? Не чухме нищо. Просто си лежим тук и се разхлаждаме. Чухме само това. Котка, делфин, пчела. Патрик, ти глупак ли си? Ей, вие не смейте да казвате това на никой. Те са ни чули. Смайли, сменям си псевдонима на Бамбълби. Аз ще го сменя моя на Муравка. Добре, ще мълча. Държа си устата заключена. Патрик, защо говориш толкова? 3, 4. Фу, момичета, трябва да сте последователни с упражненията. Достатъчно за днес. Не искате да ходите на училище с широки панталони на 1 септември, нали? 1, 2, 3. Фу! О, да, толкова сме изтощени. Беше тежка тренировка. Момичета, CatDog ми изпрати съобщение. Уау, прочети го! Той пише, че съм невероятно момиче. Начинът му на говорене ми напомни за стила на говорене на вежди. Момичета, знаете ли кой ми е писал? Юзерът му е Мравка. Нека да го прочета. Той казва, че съм невероятно момиче. Каза още, че двете ми опашки наистина ми отиват, но как би могъл да знае, че съм на опашки? Момичета, някакъв бъмбъл би ми изпрати съобщение. Не знам дали трябва да го опозная по-добре. Момичета, сайтът за запознанства свободно сърце не става. О, Настя, не завиждай! О, момчета, тя пише. Здравей, CatDog. Как си? Току-що приключих с тренировката. О, момчета, Лейла също ми отговори. Тя пише Бамбълби. Защо избра този странен прякор? Ага, добре. Даяна прочете съобщението ми, но не ми отговаря. Изглежда не изпитва чувства към Мравката. О, момчета, Яна ми изпрати съобщение, че е свободно днес в 18 часа. Да се видим. Така че, момчета, отивам. Ти глупак ли си? Какво да правя тогава? Вижди, не е нужно да се срещаш с нея. Можеш да я виждаш всеки ден. Защо не продължаваш да говориш с нея тайно? О, Даяна пише. Не ме интересува какво ти пише Даяна. Не мога да отида на среща с Даяна, защото не съм CatDog. Вижди, казах ти, просто продължавай да говориш с нея тайно. Момчета, вижте, тя ми изпрати съобщение. Мравка, здравей! Благодаря ти за комплимента. Откъде знаеш, че имам две опашки? Смайли, ти глупак ли си? Защо изпрати съобщение за опашките? Тя така или иначе ще те хване. Ще ти кажа, че случайно се досещам. Какво удоволствие да си сред природата.
Да, само се надявам Жули да не дойде. Да, Жужа също. Те дори не подозират, че искаме да станем мачо и да ги зарежем. Да, училището ще започне скоро. Нова любов, нови момичета. Момчета, момчета, там са! Търсихме ви! О, тук сме! Боже, момчета, имахме наистина интензивна тренировка. Ще бъдем толкова стройни и красиви скоро, когато отслабнем. От дяволите, момчета, защо се криете тук? Жужа, не мога да мина! Ще се разплача. Предполагам, че никога няма да се отървем от тях. Марузя, много се радвам, че си заседнала. Хайде, Марузя, давай малко тюленче. Е, момчета, не ме интересува. Ще й пиша. Яна, Кет Док иска да отиде на среща с теб. Ще напиша и аз. Лейла, Бъмбълби иска да се срещна с теб. Аз ще напиша на Даяна. Даяна, малката мравка иска да излезе с теб на среща днес в 18 часа. Пращаме ли? Пращаме! Сега, нека проверим дали са ни верни. Момичета, реших да отговоря на малката мравка. Той е толкова прекрасен човек. Казах ти, че можеш да намериш готин човек в сайта за запознанства. Момичета, Бъмбълби ме покани на среща. А, и мен също! Мравката също иска да се срещне с мен! Е, добре, момичета, поканиха ви едновременно. Със сигурност трябва да приемете поканата. Те се съгласиха! Ето колко са ни верни! Добре, нека да отидем на среща. Нека ги хванем в крачка. Момичета, сърцето ми казва, Даяна, трябва да отидеш на срещата с тази малка мравка. Наистина се вълнувам, как да изглеждам? И ние сме развълнувани! Хубаво. Мажоретките излизат на среща с баскетболисти, но флиртуват с момчета от сайта за познанства. Настя, не казвай нито дума! Момичета, толкова е вълнуващо и неочаквано! Никога преди не съм ходила на среща с непознат. Момичета, къде ви е срещата? Близо до парка! Момичета, спрете да крещите така. Знаете ли какво? Ами ако това е един човек, който ви изпраща съобщение, това е ужасно странно съвпадение. Момичета, днес ще изглеждам като нежна теменушка. О, момичета, днес искам да изглеждам като фатална жена. Аз ще изглеждам като сладък бумбон, както обикновено. Боже мой. Настя, не е случайно. Това е знак. Срещаме се с трима различни момчета на едно и също място. Момичета, по-малко говорете. Нямам търпение да отида на среща. Предполагам, че има уловка. Е, ще видим какво ще кажете, когато се върнете. Момчета, защо сте толкова напрегнати днес? Патрик, не ме ли обичаш вече? Знам, че ме обичаш. Е, кученце, когато ослабна, ще бъда най-красивото момиче в училище. Всички ще ти завиждат. Боже, радвам се, че не съм с вас. Излязал съм сам. Една минута. Лузъри! Вижди, не крещи така! Неудачници! За всеки случай! Не казвайте на мажоретките къде сме отишли! Пазете тайна! Къде отиват? Момичета, не трябва да ни пука за тях! Ние имаме своите взаимоотношения! Не трябва да ни пука за другите! Пуснете ме, Дамина! Пуснете ме! Аз нямам нужда от баскетболистите, тъй като си има моето кученце! Правилно! Браво! Ценете връзката си! Момчета, да вървим по-бързо! Не искам момичетата да отидат първи! Настя, ти къде отиваш? Просто исках да ви спратя до вратата. Може ли? Настя, връщай се в къщата! Не казвай нито дума за нашата среща! Наистина не ми трябва. И така, момчета, какво мислите за идеята ми? Да, това е страхотна идея. Да, но има един проблем. Отиваме на среща с празни ръце. Всичко е наред, Смайли. Ти познаваш добре нашите момичета. Нищо няма да ги изненада. Добре, момчета, както кажете, аз все пак отивам до магазина. О, той ще й купи рози. Но когато тя разбере, че той не е малката мравка, тя ще го прати под дяволите. Вижди, ако Даяна изпрати Смайли под дяволите, нашите момичета също ще ни изпратят фада. Добре, Макс, да тръгваме. Момичета, как изглеждам? Красива ли съм? Даяна, изглеждаш като бомба. Аз как изглеждам? Ти също изглеждаш прекрасно. Момичета, момичета, скрих една пъпка е тук. Вижда ли се? Не, всичко е наред, спокойно. Да тръгваме. О, момчета, помогнете ми, толкова е тежко. Смайли, откъде го взе? Купи го от магазина. Защо го направи Смайли? Така ще се изложим ние. Купи го, за да съм сигурен, че Даяна повече няма да си пада по други малки мравки. Защо цветята не миришат? Това е странно. Макс, миришат. Просто плюшеното мече е много скъпо. Похарчих всичките си пари за това. И така, купих най-евтините цветя. Да тръгваме. Добре. Не мога да чакам вече. Къде ли е малката ми мравчица? Толкова съм развълнувана. Къде е моето коте куче? Момичета ми, ако изобщо не дойде. Не ли, лош,
ще дойдат със сигурност. Момчета, представете си колко ще е изненадана Яна, когато разбере, че не съм Кет Док. Не, представете си колко изненадана ще е да Яна да види мен. Момчета, представете си колко ще са шокирани, като разберат, че сме ги излагали. Момичета, вижте, идва момче с плюшено мече. Този човек изглежда странно. Изглежда, че има много крака. Какво е това? Къде е моята малка мравка? Шш! Коте, къде си? Момичета, ето ги Коте, куче, малка мравка и една пчела. Предполага се, че ще бъдете шокирани. Здравейте, момичета! Смайли, здравей! Какво правиш тук? Къде е Кет Дог Вежди? Момичета, все още ли не сте разбрали? Това са нашите баскетболисти. Яна, харесва ли ти Кет Дог? Котето съм аз. Искахме да ви сваляме и мисля, че успяхме. Яна, не се връзвай повече с малката мравка. Искам да ти дам подарък. Добре, всичко е ясно. И така, защо Смайли дава подаръци на Даяна, след като я разобличи? Ами ти? Ние сме вашите подаръци! Смайли, много ти благодаря за подаръка. Ти си моята малка мравка. Винаги ще те наричам малка мравка. Не, Даяна, не ме наричай така. Аз съм си Смайли. Но трябва да ми обещаеш, че повече няма да използваш сайт за запознанства. Разбира се, че няма да го направя, Смайли, но аз ще те наричам малка мравка. Кет Дог, Кет Дог. Аз чаках Кет Дог. Но си ти Вежди. Яна, просто исках да си поговоря с теб в интернет. Това означава, че използваш сайтове за запознанства. Но и ти също. Регистрирах се в него без причина. Просто е така, без причина. О, без причина ли? И ти дойде на среща без причина ли? Предстои ни сериозен разговор вкъщи. Добре, но ти беше първата, която се регистрира в сайт за запознанство. Не знам за какво говориш. Така или иначе ще проведем сериозен разговор. Момичета, това беше най-хубавата среща. Смайли, толкова много ме изненада. Малка мравчица си ти. Приятели, харесайте това видео и се абонирайте за канала. Чао! Feels like I know I've shed some teardrops. I've been here.